Добре е дошла отново в Монтана. Благодаря ви, добре заварили. Как се чувстваш тук? Чувствам се страхотно. Наистина има много спомени в тази зала и ще се радвам да създам нови тук. Какви нови спомени искаш да създадеш от тук насетне, защото ти си човек с големи амбиции и силен характер? Да, благодаря за комплимента. Ще се постарая да помогна на отбора си да постигне каквото постигне и миналата година. Само с тази разлика, че се надявам да допринеса да станем шампиони в Адриатическата лига. Това всички искат за Алмаз. Силно се надявам да успея да им го дам, освен големите ни амбиции за купата и за шампионата, в които смятаме да затвърдим нашите позиции. През последния си престой тук в Монтана спечели всичко с отбора, след това го направи с Берое. Не си принесете на от успехи? Предполагам, че има някаква роля моето участие и то не е малка, но се надявам да донеса и нужният късмет, сила и ако трябва дори малко хъс на отбора, с който да завладеем така заветното първо място в този международен турнир. Първото ново попълнение за Монтана бе както се казва, още пресни и пристигна в Монтана. Да кажеш защо така от първия път прие? Аз имам страхотни взаимоотношения с цялото ръководство, включително и с господин Живков и въобще по нито един начин никога не съм затваряла вратата за евентуално завръщане. И в крайна сметка с две малки деца и изключително големи амбиции, да смятам, че не малка кариера, ми подаваха страхотен шанс, в който да помагам на младите, да затвърдявам своите позиции и наистина условията бяха страхотни. Основно състезател си и в националния отбор, който прави определено добро представяне. Да, с националния отбор се справим много добре, начало с Таня Гатева и с Матея Тавич вършим изключително добра работа, както се видя това лято. И сега с жребия, който смея да твърдя беше благосклонен към нас. Имаме реален шанс най-накрая да се класираме на европейско първенство, но формата е нов, условията са различни, въпреки всичко ние ще се борим и най-накрая да се явим на най-старият шампионат на континента. Феновете искат да чуят нещо от тия. Много се радвам, че съм се завърнала най-накрая. Знам, че ще видя много познати лица и надявам се всички да са доволни от нашата игра и да спомогна с каквото мога и каквото е нужно на отбора. И само успех ти пожелавам. Благодаря ви.